Задачата ни беше да решим проблема с това, че липсва достатъчно работна ръка, липсва квалифицирани кадри, има нужда от подкрепа на трайно безработни или най-вече на младите хора. Децата си отиват, защото няма достатъчно къде да работят. И всъщност това беше един от двигателите да мислим какви са тези механизми, които да дадат на едно дете от добро строително училище, от добър електротехникум, така че да видят, че те да си разпознаят, да си видят мястото в Бургас и да видят, че има къде да работят при добри работодатели. Тези методи работят като се сподели отговорността между възложител, най-общо казано, и изпълнител. Тогава, когато възложителят е готов за да постигне по-добър резултат от това просто да придобие стоката или услугата, да заплати малко повече, споделено с изпълнителя, но да придобие един социален ефект. Било то работниците в съответното предприятие или предоставящи услугата да имат по-добър стандарт на живот, било в това да се намали броя на бездомници или пък безработицата. Именно това е да достигнем баланса. Всички се опитваме да постигнем устойчиво развитие на нашите общности, на нашите общини. На работна ръка и така нататък, за нас беше доста интересно да вземем, да пробваме такива хора, които, пак казвам, да си го обучим ние. Надявам се, трудно беше да осъществим контакт с такива хора, нали, да ги трайно безработен човек, нали, по-трудно да се наеме. Но въпреки това, вече няколко месеца те се чувстват много спокойни, добре се справят, учат това, което ние задаваме като задачи. По наше проучване до този момент в нашия регион има много липсва на квалифициран състав и по този начин ние насърчаваме компаниите чрез този механизъм да обучават и допълнително да квалифицират за своя сметка своите служители. И по този начин на нас се гарантира по-добре образовани с по-добри работни навици специалисти, които да се реализират на пазара на труда. Ето как един механизъм стимулира. Търсейки решението, стигнахме до това, че ако се харчи публичен ресурс, е редно и тези, които използват публичния ресурс да развиват своята дейност строително в случая, да могат да отговорят и на това предизвикателство заедно с общината. Тоест, това е обща цел в крайна сметка не на общината, това е на града, на общността. То една от мерките, които ги питаме, биха ли предложили, е да въведат системата на менторството или да имат допълнително, те самите да организират допълнителни обучения за квалификация на някои от трайно безработните. Такава ни беше и предварителната ния замисъл да направим вече едни по-таргетирани обучения за конкретни служители, за такива конкретни специалисти, които се търсят изключително много, а пък не се предлага обучение. Индиректните ползи, като подобряване климата и средата на хората, в които живеят, интегрирането на хора от различни групи, било то малцинствени или пък такива, които отдавна вече не са на пазара на труда, допринася за по-добрия облик и изпълнението на едни такива политики, които дори в момента са заложени в устойчивите цели на ООН